Здравейте, колеги, на петото поредно издание на Кръжока по физика. Днес лектор е от тази година Александър Пламенов Проданов от България. И ще говори за една крайно популярна тема, която се оказва, че не е точно така, както написано в учебниците. Ще се разкаже повече и той ще се обясни. Благодаря. Аз ще ви разказвам за закона на Планк, като ще минем през... Ако да работи копчето. Добре. Ще минем през много дълга история на тази формула, която всъщност въобще не е така проста и тривиална, както я разказват обикновено в учебниците и в университетите и така нататък. Въпреки че по принцип тия, които ме познават, знаят, че аз съм по-теоретично настроен, ще се опитам да покрия и експерименталната част на това приключение, което се е случило в края на по-миналия век. Защото по това време някакси тъмън са започвали да навлизат по-новите технологии. В някакъв смисъл и трудностите пред експериментаторите са решавали по такива много оригинални начини. Един път са започвали с една тактика за решаване на един проблем, после са сменяли с друга, после са връщали даже на първата, защото се оказва по-добра. И така. Тия имена трябва да са ви познати и би трябвало, ако съм внимавал достатъчно, това да е последния път, който ще ги видите написани на български в тази презентация, понеже съм се стремил да пиша имената на хората на езика, на който е техния роден език. Така. Каква е стандартната история? Имате черно тяло, ето го, то се вижда, че е черно и то като се нагрее, излъчва някаква топлинна радиация или топлинно лъчение, което хората са искали да характеризират по някакъв начин. Дошъл там един Рей или един Джинс, измислили някаква формула там от класическата електродинамика, обаче направили експериментите хората и видяли, че нищо общо няма. На всичко отгоре по-фрапиращото е, че имаме тук една монотонно растяща функция, пък уж интеграла под графиката на тази функция трябва да дава пълната мощност. Всъщност, за пояснение, тази ос тук е интензитета, т.е. спектралната плътност или колко силно свети в даден цвят черното тяло, а по хоризонталата в случая съм нарисувал честотата. Само че не го пише, което е фатална грешка по принцип, но няма значение. Така. Съществен проблем, както казах, че интеграла под теоретичната крива, клони към безкрайност, демек тялото, още като се появи на този свят, се излъчва всичката мощност, достига температура 0, някакви абсурдни неща, не ги наблюдаваме в реалния свят. Тоест тук има някакъв проблем, той го нарекли ултравиолетова катастрофа и историята продължава с това, че Планк, за да реши ултравиолетова катастрофа, е измислил квантовата хипотеза, според която лъчението се излъчва и поглъща на кванти, които са пропорционални на честотата на светлината. Да разгледаме все пак хронологията за всеки случай. Ето юни 1900 година Рейли публикува своята формула, която между другото даже не е тази формула, която като напишете закон на Рейли Джинс в интернет, тази формула дед ви излиза, не е тази, която Рейли е публикувал, тя е съвсем друга, но няма значение, има нещо общо там. Не си задаваме такива сложни въпроси. Има някаква ултравиолетова катастрофа, несъгласувано. С октомври Планк публикува своята формула и декември интерпретира в познатия смисъл. И далее обаче има едни такива подробности от пейзажа, че закона на Рейли не е бил известен на Планк към момента, в който той е писал своите статии. На него не му е било известно, че някой е предложил друга формула, съответно този проблем с ултравиолетова катастрофа даже няма как да му е бил ясен и известен. Освен това, Джинс, Рейли и Джинс, те са двама човека, Джинс се намесва чак 1905 година, когато прави, да се каже, по-коректното извеждане на въпросната формула от все пак класически съображения, което, както съм имал съобразите, след 1900 година. Освен това, към този момент по-скоро формулата на Вин, която някакси, поне аз като учих за топлинно лъчение, винаги ми остава някакси страни в полезрението, защото формула на Вин, там някаква експонента, откъде идва тази експонента, на какви сте работи, никой не знае. Там някаква формула, акцента винаги е падал върху Рейли Джинс и Планк. Но всъщност по това време формулата на Вин, която той е дал през 1996, е била водеща, не тази на Рейли, защото
И освен това, понятието ултравиолетова катастрофа е въведено 11 години след като Планк въвежда формулата, и то от Теренфест, и уви няма да остане време да коментираме там подробности, защото е отвъд това, което съм замислил да говорим, но нищо, все пак да споменем, че има такова така проблематично подреждане на хронологията, което на нас нещо не се нрави. Така, какво всъщност е станало? Ето важен въпрос, за който сме се събрали. И започваме от много отдавна. Густав Кирхов още 1859-1860 година публикува първо 2 статии. Едната се занимава с Фраунхоферовите линии, които са линии на абсорбция. И другата статия се занимава с нещо по това време сравнително абстрактно, отношението между излъчвателната и поглъщателната способност на едно тяло. Това звучи супер абстрактно, как би човек се сетил още да се занимава с това нещо. И наистина то си е абстрактно, т.е. отново поради съображение за време няма да се спираме на това, защо още се интересува от това нещо, но той мислил по въпроса и успял да покаже чрез термодинамично съображение, че всъщност отношението между, ето това е от неговата статия, отношението между излъчвателната способност и абсорбционната способност е, нали, той въвежда някакво малко което той дефинира по този начин. Какво е, това няма значение. Въпросът е, че това е някаква универсална функция, която той всъщност доказва, че е универсална и тя не зависи от това, що за тяло излъчва този тип лъчение, което звучи много силно като резултат, понеже, нали, то не зависи от формата на контейнера, от формата на източника, от въобще дали сме в вакуум или не и така нататък. Много силен резултат. Сега, така да се каже, както го беше формулирал един автор на една сериозна книга по темата, Кирхов отправя, така да се каже, предизвикателство към научната общност да определят тази функция. Всъщност нищо подобно не отправя. То е метафорично. Нали, никъде не пише давайте, определете го, защото най-малкото за него това е било някакси абстрактен въпрос. Към този момент имало някакви наченки защо още е интересен, но там ще стигнем. Сега на различни места тук аз не съм внимавал с константите, т.е. не съм следял дали сме използвали правилно константи. Всичко е въпрос на пропорционалност, гоним идеята тук. В този смисъл понякога ще виждате тази функция да се говори за нея, особено когато става дума за експериментални изследвания, а в други случаи ще виждате да се говори за тази функция, която всъщност е плътността на енергията на електромагнитното поле на топлинното излъчване при дадена дължина на вълната и съответно температура на лъчението. Естествено, занимаваме се с равновесно лъчение, макар че този термин равновесно лъчение има смисъл, ако знаем, че можем да използваме термодинамиката за описание на такива лъчения, което към момента хората не им е било ясно, че още е възможно. Така, какви са първите експерименти в крайна сметка, които така хората започват да изследват това лъчение? Йозеф Стефан 1879 създава така наречен, т.е. формулира така наречения вече днес закон на Стефан. По това време естествено никой не е знал, че е закон, защото неговите измервания са били малко подвъпросни и доста хора са се съмнявали в истинността им, но въпреки всичко учудващо отрас човека на целия правния закон. Името няма да го прочита дори, защото не разбирам немски. На български превода е за връзката между топлинното излъчване и температурата му. Толкова. Ето тук все пак съм намерил някакви конкретни места от статията, където всъщност се споменава. Ето той тук обяснява, че излъчването на едно черно тяло, нали, пълната мощност ще е на четвърта степен, нали, от абсолютната температура, пропорционална на четвърта степен. И тук по-надолу, чак по-надолу се вижда в явен вид това, като той го проверява в друг контекст. Там проверява колко бързо се охлаждат тела в вакуум и така го изчислява това нещо. По-нататък следват опитите на едни трима. Хершел, Мюлер и Тиндал. Хершел от 1800 година, всъщност той, както някои от вас знаят, е астроном. И
човека е направил измервания, като това е горе-долу достоверна репрезентация на това, което се е появило в неговата научна работа, като това, което виждате отсветено в черно е на така наречените тъмна светлина или тъмни лъчи, просто защото това вече е било в инфрачервения спектър, нали, той е извън видимия, хората не го виждат това нещо и така са го означили. Но както виждате, това са някакви съвсем такива начални съображения. Нали, тук се забелязва някаква форма на асиметричност в спектъра, нали, но това са някакви много такива качествени измервания с никаква количествена стойност към този момент. Естествено има и друг въпрос, как въобще хората тогава са разлагали светлината по спектър. Нали, имало опции, примерно сега в съвремето ще кажем дифракционна решетка, но проблема с дифракционните решетки е, че те имат много максимуми, съответно като се разложи една не монохроматична светлина на своя спектър, около всеки максимум се наблюдава някакъв спектър. И те рано или късно ще почнат да се наслагват, което нали, създава проблем с измерването. Затова са използвали призми. И по-интересното, може би знаете, че примерно стъклото, през него не минава инфрачервена светлина. Съответно, що за призми са ползвали? Ми оказа се, че са ползвали нещо, което ме фрапира, призми от каменна сол. Което се оказа изключително трудно да се направи и все пак са използвали някакви такива извратени неща. Освен това, като използвате призма за спектрално разложение, трябва да знаете и дисперсията в средата, което също не е било известно тогава. Правили са някакви половинчати такива измервания, следяли са линиите на Фраунхофер как се деформират. Ето тук е един пример горе-долу как изглеждала схемата. И тия линии, които виждате, са все едно линиите на поглъщане от съответния източник и по тях те са успяли да определят каква е дисперсията на призмата и съответно после геометрично да построят от данните новата крива, като един вид смачкват и разтягат оригиналната графика, т.е. това, което виждат като разложен спектър по хоризонталата. По-нататък първите по-така съществени измервания са направени от този Андре Крова през 1880 година. Публикува в френското списание, т.е. френския журнал за физика и химия. И той е известен с това, че първи построява една такава триизмерна графика на зависимостта на спектралната плътност като функция на температурата и на дължината на вълната. Първият, който го е направил това нещо. И ето тук може да видите разни сечения на тази графика, тримерната тук. Тоест ето тук това е по дължина на вълната, това тук всъщност това е по дължина на вълната, но въпросът е, че това е в един такъв в граничен случай, където е на границата на видимия спектър. Всъщност това тук не е нулата, смисъл нула дължина на вълната, това е докъдето е можел да измери, т.е. те се каже тъмната граница, или виолетовата граница, както са казвали те. Ето го инструмента, ето тук е, ето това е обектива, т.е. тук влиза светлина, тук има някакъв механизъм с призми, тук човека наблюдава разни неща. Така де, няма да спираме прекалено много на тия въпроси. Да, ето всъщност малко по-добро качество тази същата графика. И другите две. Сега, следващия важен човек в областта на експерименталното изследване на топлинното лъчение е Самуел Лангли, американски астрофизик. Той е смятал, че може да получи някаква информация за температурата на звездите, като е наблюдавал свойствата на лъчението, което идва от тях, което, както знаем днес, е основен инструмент в астрофизичните измервания. И съответно той публикува две статии, в които дава измервания, както и обяснява своя нов уред, който се нарича болометър. И неговия принцип на работа е следния. Искате да измерите мощността на светлина, падаща върху някаква област от нещо си. Каква е схемата? Имате, тук пише абсорбър, т.е. нещо много черно, дето поглъща всичката светлина, дето пада върху него, съответно то се нагрява, като поглъща тази енергия.
имате някаква, тук казват термал мас, това е просто за да даде инертност, понеже самото покритие е малко по количество и много бързо може да се сменя температурата, докато ако съответно това води до големи флуктуации, големи грешки, слагате някакво инертно тяло, така топлинно инертно тяло и естествено някаква много слаба връзка с някакъв охладител или нагревател съответно, който един вид да дава някакъв път на влизащата мощност навън. И целта е, като знаем тук, ето тук пише Thermal Conductance, като знаем колко лесно минава топлината тук и като знаем каква е температурата на резервоара и на тялото на тази маса, можем да определим каква е падащата мощност, понеже падащата мощност е равна на мощността, която отива към охладителя. Как се определя температурата? Тук пише резистив термометър, демек термодвойка. Правили са ги от антимон и още нещо, което забравих какво беше, но няма значение. Въпросът е, че това е доста такава, нали, на пръв поглед проста идея, но тук се оказват много проблеми, като почнете от размера на тия проби до какво ли не друго. Тоест точност, флуктуации и така нататък. Както по-рано споменах, така изглежда болометъра. Както може да видите, фигура 2 е написано на една страна, това е защото оригинално фигурата е вертикална, ама понеже не може да се побере на екрана, нали, няма как. Това е източника тук на светлината. Той минава през един неотворен там процеп, т.е. през два процепа, за да се колимира светлината. Тук това е просто преграда и се започва тук една система от лещи, призма, конфигурирана в състояние на максимален ъгъл на девиация. И по другото рамо продължава нататък, там се намира въпросния детектор. И другото нещо, което тук е много интересно, много се забавлявах като го разбрах, е, че и лещите били от каменна сол. Това нещо, за да се направи, казва автора, му отнело 2 години. Вярвам му, това, нали, от каменна сол да дълбаеш някакви лещи там е абсурдно просто. Ето му ги резултатите. По хоризонталата виждаме, това не е дължина вълната по хоризонталата, това е от спектъра, който получават след рефракцията от призмата. Нали, той се получава линейен спектър и това е буквално снета след интензитета и след малко ще видим коригирана версия за дисперсията. Така, ето тук виждате, той човека се е сетил, направил и спектъра на Слънцето и ясно се виждат Фраунхоферите в него. И тук спектъра на някои други черни тела, както са максимално черни да са ги правили тогава. Как са ги правили черни? Ами взимали са някакъв обект, са го покривали с някакво черно покритие от сорта на сажди, някакви странни органични съединения, които вече забравих какви бяха и какво ли не друго. Между другото нещо интересно за поддържане на температурата на това тяло и въобще да моделират излъчване на черно тяло. Това, което са правили, е взимат меден съд, покриват го с въпросните сажди и след това вътре в медения съд вкарват вряща вода или врящ анилин, някакви такива, нали, неща. И просто, да, хората са били изобретателни по това време. Тук ясно се вижда един от основните изводи от експеримента. Първо, че кривите са асиметрични на спектъра и другото е, че при повишаване на температурата на източника, максимума на кривата се премества към по-късти дължини на вълните, което по-късно е от първи тест за всичките теоретични формули, които се предлагат за кандидати за формула за излъчване на черно тяло. Ето тук вече това е коригирано за дължината на вълната. Това, което виждате отдолу, е дължината на вълната. Максимума тогава, който са успявали да измерят, е от порядъка на 15 микрометра дължина на вълната. И било голям зор да качат нагоре. Всъщност не повече от 12-13 години по-късно успяват с доста по-различна технология, ние ще го споменем. Хайнрих Рубенс достига 51 микрометра, което за това време е просто впечатляващо. Става дума началото на миналия век. Това е слънчевия спектър. Вижда се, че има още много тая вряла вода тук да стигне до температурата на Слънцето, че да станат същите спектрите. Иначе ето тук е това, което виждате отбелязано са Фраунхоферовите линии и тук някъде всъщност е видимия спектър.
Това се случва всичко 86-та година. Та, ето ги основните изводи. Все пак да ги кажем. Първо, асиметричен спектър. Второ, като се повишава температурата, дължината на вълната на максимума намалява. И освен това забелязали, че с повишаване на температурата общата мощност расте много бързо, което не е изненада, защото ние знаем от закона на Стефан Болцман, че общата мощност зависи от температурата на 4-та степен, което е доста силна зависимост. Естествено, повдига се въпроса за зависимостта на ламда макс от температурата. Сега по-нататък хората започнали да търсят тази функция по някакви начини. Имало различни опити, естествено и теоретични. Теоретиците не останали по-назад. Първият, за който ще ви спомена съвсем накратко е това име е немско и не сме го произнеса, защото трябва не знам как се произнася. Ломел. Първото име не сме. Ойген, добре. Ойген фон Ломел. 1878, когато ние сме се освобождавали тук от някои съседи бивши. Османската империя няма. Така, 1878 година, ние като се освобождавали, ето хората са мислили по едни такива въпроси. Тук основната идея, той надгражда на много сложна теория. Хелмхолц имал една статия за акустиката и затихването на акустични вибрации. Там той въвежда един допълнителен член в израза за хармоничния осцилатор, който не е, освен че има затихване от този сорт, има и квадратичен член. Нашия човек разглежда и по-високи членове, плюс движваща сила. И след това неговата концепция, това е механичен модел, че частиците се движат по някакъв странен начин и понеже това движение не е просто хармонично, от стандартни разсъждения от сорта Фурие анализ и така нататък, те ще излъчват в множество дължини вълните, множество цветове и един вид, според него, целият спектър, който наблюдаваме, се създава от една частица. Между тук е хубаво да спомена нещо друго. Като казвам частица, атом, молекула, по това време тия неща не са имали смисъл, който има днес, понеже тогава още хората не са знаели има ли атоми, има ли молекули, в смисъл, който ги познаваме днес. Още такъв тип структура не е била ясна. Атомизмът по това време е нещо, което те са считали за останало в миналото от Древна Гърция. Химиците са имали наклонности поради това, че правят химични уравнения, виждали са как се балансират уравненията, виждали са простите пропорции и така нататък и си казвали, сигурно има някакви тук атоми, някакви основни градивни частици и така нататък. Обаче физиците в същото време били много така, не искали да приемат тази идея, защото по това време теорията на оптиката е една теория, която работи с непрекъснати понятия, по това време е много успешна, теорията на електромагнетизма е много успешна, също която работи с разни непрекъснати работи. Механиката на непрекъснати среди, флуиди, еластичност, също непрекъснати среди, няма атоми и такива неща. Все успешни теории, физиците викат, не, вие нещо сте в грешка, даже се стигнал до там да става дума за химически атоми и физически атоми. Химически атом го има, а физическия го няма. И някакви такива неща, по едно време е имал голям спор, но и до там ще стигнем, ще го спомена. Въпросът е, че тук като става дума за атом, Ломел имал предвид просто парче от средата. Тия, които са карали при Цанко Иванов механика непрекъснати среди, той прави една така забележка, че като става дума за градивна частица, той има предвид за парче от средата, няма предвид за буквално градивна частица. И това е много важно. По това време хората така изрично са ги споменали тези работи, но толкова за този човек. Следва едно неочаквано включване от един руснак, който обаче е така руснак по произход само, името му все още се пише на латински. Владимир Микелсон. Това, което съм снимал тук, са статиите от Philosophical Journal, който си е английски, но това е превод. Всъщност той публикува в едно руско списание, публикува в френско списание и отделно превод на английски в това. И той сега тук прави една друга хипотеза. Той твърди сега този път, че твърдите тела имат някаква така много интересна структура. Градивните частици са пръснати навсякъде, имат си някакви равновесни положения, но за разлика от предположенията на другите типове, където като се отклонява частицата от равновесно положение, има връщаща сила, която връща обратно, той казва, не, те просто са ограничени в една сфера с някакъв малък радиус около равновесно положение и вътре в тази сфера се движат свободно, като свободни частици. Това е просто някакъв модел, такъв много, от наша гледна точка, сравнително смешен модел,
Нали, ето го модела всъщност. Ето тук виждаме частицата как се отразява от стените на тази сфера. Той показва, всъщност основна теза негова е, че този спектър, който наблюдаваме, може да се получи единствено и само от пълния хаос в движението на всички частици и следователно по естествен път тръгнал да подхожда пробабилистично към задачата. Показва, че всъщност най-вероятният път за частиците е да се движат на практика диаметрално, което между другото куца малко неговото доказателство. Там има хора, имат опровергавания по въпрос, но така не, че не получава верни отговор, тъй че се тая. И той казва така, периода на това колебание, което извършва частицата вътре, е пряко свързана с честотата на излъчваната светлина. Съответно, нали, тау, което е времето за, нали, един период, 4 пъти радиуса върху 2, т.е. 2 пъти диаметъра да се върне върху скоростта. Съответно, тук можем веднага да измъкнем. По това време, между другото, Максуел вече публикувал своето разпределение на Максуел по скорости, така че може да се сметне разпределението по честоти, по периоди на излъчването тау, оттам и по дължина на вълната, в смисъл, че дължината на вълната е c по тау. Нали, ето всъщност това, което казах набързо как изглежда. Това е разпределението на Максуел и ето тук съответно разпределението за периодите. И сега той казва, нали, той го аргументира, аз тук съм писал от общи разсъждения, че първо е пропорционално интензитета в даден интервал дължини вълните е пропорционален на броя частици, които трептят с нужната скорост да излъчват там, което вече казахме е в тау. Пропорционална е някаква функция на температурата, той сега това го обяснява по един много завъртян начин, с някакви затихвания и така нататък. Пак реферира една статия на Хемхолц, същата от по-рано. И отделно по нещо, което е мярка за енергията на излъчването. И той казва, че това е пропорционално 1 върху тау на втора на степен P. Просто го казва. Няма никакъв justification, четах я статията, нищо обяснение няма по този въпрос. Той просто го сложил там, добре. Хубаво. И в крайна сметка получава ето тази формула, където f е някаква функция неопределена все още и ето е от статията същата формула. Между другото забелязвате, че навсякъде температурата означават с тита, не с Т. Това те деца учили стат физика, нали, прави впечатление. В крайна сметка от неговата формула, все пак ако върна, можем да видим, че в експонента стои Т по ламда на втора и всъщност може да се покаже, че максимума на тази функция стои именно там, където Т по ламда на втора е някакво число, подобно на формулата на Вин, нали, която знаем. Но тук обаче е Т по ламда на втора, нали, той предлага това нещо. Сравнява данните с тия на Лангли. Ето тук съм се излъгал, не съм го написал правилно. На неговия език човека, нищо. С данните на Лангли сравнява. Ето е неговата таблица, ето съответни температури, дължината на вълната, при която има максимум, смята го това и той казва, ето това е константа, виждате. Аз не виждам проблем, т.е. на порядък е същото, значи сме окей. Но човек аргументира отдолу все пак, нали, ето той казва, въпреки че константността на това нещо не е перфектна, все пак заради разни грешки и така нататък можем да се затворим очите в общи линии. Между името е Владимир Михелсон. Аз не знам как го казах по-рано, но той работи в Берлин в този момент. Ето и крайна сметка, ако наложим изискването за съгласуваност с резултата на Стефан, демек пълната мощност да е пропорционална на Т на четвърта, получила е тази формула и я сравнява с данните на Лангли и както той самия казва, нали, много аристократично установява качествена прилика. То даже не е съвпадение, то не е количествено съвпадение, не е количествена прилика, е качествена прилика. И е качествена прилика, защото това са неговите криви, той първо ги рисува само тях, да видите как приличат на тия, които Лангли получи, и след това ги сравнява с тия на Лангли и то се личи, че няма нищо общо. Но нали, това е изкуството на deception, нали, да покажеш, че имаш резултат. Нали. Така. По-нататък трябва да споменем името и на този човек, Хайнрих Вебер. Това му е най-непикселизираната снимка, която намерих. Но това е положението. Той е един от преподавателите на Айнщайн, се оказа, в ЕТХ Цюрих. Ако някой от вас е гледал, има там един документален сериал за Айнщайн, много не се харесват там. Те в реалния живот не се харесвали, не само в сериала.
Даже Айнщайн казва, че лекциите на Вебер били изостанали с 40-50 години от това, което трябва да бъдат. Дори няма уравненията на Максуел в тях. Представете си, дори няма уравненията на Максуел. Така. Той предлага един такъв емпиричен закон. Как се е сетил за това? Убити ма не мога ви кажа. Тоест, експонента от А по този странен член, добре, в смисъл, съгласни сме. И на всичкото отгоре, даже той казва, този закон перфектно фитва всичките до сега направени експериментални данни, при условието, че А и Б са константи, ама зависещо от излъчващото тяло, вещество и така нататък, което просто звучи смешно, защото Кирхов 28 години по-рано казва, че не би трябвало да има значение. Тоест някак се човека така, както и да е. От тук обаче той е първият, който твърди, че ламда по Т е константа, което ние знаем, че е вярното твърдение, макар по тотално грешен начин, в крайна сметка получил вярната зависимост. И сега мога да поспорим по въпроса дали крайният резултат се струва зависимост от пътя. Тази зависимост не е съвместима с резултата на Стефан, очевидно. Защо? Защото тук има една експонента от А по Т, тя няма как да изчезне, каквото и да правите. Така че, като интегрирате, накрая няма почти на четвърта, ще има някаква експонента там, което всъщност той това го адресира в статията си и казва, че в рамките на областта, в която са правени измерванията, няма как със сигурност да кажем, че зависимостта е Т на четвърта. Може да бъде и тая. Прав е човека, може. Значи така. За първите концептуални напредъци. Сега ще кажете това до момента, що не го считах за концептуални напредъци, мисля, че е ясно. Така. Адолфо Бартоли, един италянец, работи в областта на физиката, произволни неща. Аз лично не го бях чувал, докато не прочетах за това, което е направил. През 1876 показва с термодинамични аргументи, че трябва радиацията да се третира като термодинамично тяло, при това като термодинамична система и при това задължително трябва да се отчита налягането на тази система. Причината за това е следната. Той измисля цикъл, както обикновено минават всички доказателства в термодинамиката, през противоречие, измисля цикъл, който прецаква втория принцип на термодинамиката. И ето сега, например, имате едно студено тяло, едно горещо тяло. Слагате тук едно бутало, огледално. Много важно, огледално бутало. Слагате го, не че има такива перфектни, няма значение. Слагате огледално бутало и сега тук се образува радиация с една температура, тук радиация с друга температура. После местите буталото, понеже радиацията няма налягане, не знаем, няма налягане, местим буталото и какво се получава? Тук се отваря ново пространство, плътността на енергията намалява, тя трябва да се изравни с равновесната, т.е. тук тялото отдава топлина на радиацията, за да може да се изравни температурата. От другата страна, тук се е сгъстила радиацията, качва се температурата, ето тук всъщност, качва се температурата и съответно има изтичане на енергия в резервоара Т1. След това какво правим? Както е така всичко, постигнало равновесие, слагаме второ огледало е тук, затваряме положението и махаме другото. И както виждате в тази ситуация се връщаме в началния момент и без да извършваме работа сме пренесли топлина от едно място в друго място. При това от по-студено в по-топло, без да извършваме работа. Това е тотално нарушение на втория принцип на термодинамиката и поради тази причина той се аргументира, че трябва и да се взима предвид и радиацията като термодинамична система. И това може да се счита за изключително важно съображение, понеже после всички успехи на теорията са получени на база това разсъждение. Всички, няма без изключение. Именно ние веднага можем да разгледаме още първия. Людвиг Болцман, 86-та, доказал закона на Стефан. Как го направил? Прилага идеята на Бартоли, за да получи закона на Стефан Болцман и толкова. Ама, все пак, аз длъжен съм да разкажа малко по-подробно на какъв принцип се го е направил това. Първо, тук е едно кратко извеждане на лъчистото налягане, но тук е важно да споменем, става дума за дифузна радиация. Тоест, дифузно лъчение, без преференциално направление. Оттам излезе тази една трета. Сега това е много евристично такова извеждане, което ще видите в учебник за ученици, нали? Но ние сме федове на такива работи, понеже сме физици. Така че такова ще направим. Значи ето, налягането на лъчението е силата върху площта. Площта е там на стената. Ето е стената. Това е площта на стената, нищо, че съм го направил като линейен размер, представете си, че е двумерно. Нали? И го разделяме на силата, която действа върху, т.е. това е
Така, делителя на силата. След това силата колко е? Втори принцип на Нютон, делта P върху делта T. Делта P е промяната в импулса. Сега за делта T някакво време радиация с дължина C по делта T идва от тук, стига в стената и след това се отразява. Нали, стандартна схема. Съответно, като се отразява, ако е падала с импулс P, като се отрази, се връща с импулс P, значи два пъти P е изменението в импулса и оттам получаваме тази формула за налягането. От друга страна обаче импулсът в едното направление сега е енергията затворена в този цветен правоъгълник. Като разделим на C, това е известен резултат в класическата електродинамика, още от, да кажем, вектор на Пойнтинг, че импулса на електромагнитното поле в дадена точка е вектора на Пойнтинг разделен на C. Нали, това е същия резултат на практика. То също е плътността там, но така. И тук има една шеста. Що има една шеста? Е тази криптирана картинка обяснява всичко. Просто имате 6 направления, в които, грубо казано, могат да се движат фотоните. Нали, всъщност нас не вълнуват само фотони. Тук, нали, просто забравяйте, че съм споменал фотони. Нямаме фотони още, не знаем даже каквото и нещо. Нали, просто светлината, грубо казано, се движи в 6 направления и само едно от тях нас не интересува, затова е тази една шеста. Естествено, това цялото извеждане може да се направи много точно, с съответните интеграли и така нататък, но това не носи кой знае колко концептуални ползи. Енергията, нали, е плътността на енергията по обема, смятаме, получаваме, че налягането е ρ върху 3. Много важно свойство. Може да се изведе и, нали, в днешно време вече знаем, че има такова нещо като фотони и фотонен газ и оттам можем да го сметнем. И сега тук са тия сметки, повечето от вас трябва да сме ги виждали. Значи, първото много важно предположение, първият принцип на термодинамиката и тук имаме, че вътрешната енергия е пропорционална на обема. Защо е пропорционална на обема? Защото като вземем две системи две кутии с топлинно лъчение, които са в термодинамично равновесие и имат еднаква температура, съединявам ги, махам преградата, получавам ново, което има, пак е в равновесие, пак със същата температура. Очевидно енергията е сумата от двете енергии. Не е много очевидно, защото не е ясно дали има взаимодействие между каквото и да е и което изгражда лъчението, но всъщност това от хипотезата на Кирхов може да се съобрази, че така трябва да изгледат нещата. Отделно тук съм приписал пак, налягането е ρ върху 3 и сега едни диви сметки, пишем DS, те по DS, заместваме там, получаваме това, ρ' е производната по плътността. Съответно ентропията, като разделим на температурата, т.е. температурата, както се казва, играе ролята на интегриращ множител за този неточен диференциал. V' върху T dt плюс 4ρ върху 3T dV. Сега тук използваме условието за интегриращия множител, демек това да е някаква потенциална практика. Смесените производни на кръст, както се вика, да са равни. Смятаме и получаваме всъщност ρ е константа по T⁴. Това е класическото извеждане на Болцман по темата и всъщност така, то е чисто термодинамично. Това го прави 86-та година. Естествено, хубаво е да довършим все пак сметката, да сметнем колко е ентропията, ами е толкова ентропията. SS0 плюс 4 трети BV T⁴, което по-късно ще ни влезе в потреба. Адиабатни процеси с топлинно лъчение отговарят на закона V по T⁴ равна константа. Понеже S е константа при адиабатни процеси, нали, адиабатни, равновесни, обратими и така нататък, следва изоентропии, нали, тия тънки подробности ни интересуват. И така, същата година, когато Болцман прави това откритие, един много важен човек за нашата история прави своята докторантура и това е Вилхелм Карл Вернер Ото Фриц Франц Вин. Не знам, т.е. или просто с прякора му Уили. В смисъл не знам защо, аз това бях много учен, но каза се, че има статии, в които присъства като Уили Вин. Да. Така, 1864 е роден, починал 1928, докторант на Хемхолц в Берлин. Докторантурата му е на тема дифракция от ръб. Въпрос, нали, в днешно време хората ги дават тия работи за контролни, пък тогава са правили, нали, докторантура на тази тема. Абилитира се в университета в Берлин, не знам дали така се пише тази дума, това е нерелевантно.
Берлин 1892 и ще стане малко по-късно дума за тази организация, която няма собствено да произнасям. ПТБ. Малко на КТБ звучи, но ПТБ и е там от 1190 до 96 година. 96 се тръгва, отива в Ахен да става там екстраординари професор или нещо от сорта. Екстраординерия си ли беше нещо от този сорт. И то горе-долу той като си тръгва, те тогава почват да се случват нещата там. Не знам защо, съвпадение явно. Но важното е, че е определен като един от малкото физици на 20 век, които са били експерти и в теоретичната, и в теоретичното и експерименталното направление, което нали, не много хора могат да кажат по принцип от 20 век, че да не говоря за 21. Така. Около 1890 година човека се занимава с следните въпроси. Значи, по това време, сега вие ще забележите такава някаква повтаряща се схема, че хората, които са правили големите открития в това направление, всичките са имали, не било интерес към втория принцип на термодинамиката по някаква причина. Нищо чудно, честно казано, той Болцман е имал такъв интерес и измислил статистическата физика. След това съм убил, но това е друг въпрос. Така, теорията на енергията и механичната теория на топлината, така се казва тази статия, написана на немски, сигурно това значи. Той се интересува по какъв начин може да се пренася енергия непрекъснато от една точка до друга точка и така нататък в пространството. Познавал е няколко начина за това нещо, нали, звук, светлина, електрическа топлинна енергия, имало нещо общо там, такива едни идеи му са въртели в главата. Нали, това е цитат от една лекция, която изнася 1990-та, че понеже някакси имат подобни свойства, би следвало да бъдат свързани от един по-нисш общ някакъв процес. Човека така на усет ги навързал работите. Той прави силното твърдение, че втория принцип на термодинамиката изцяло диктува потока на енергията, което в някакъв смисъл прави енергията излишна, той самия го казва, ентропията като по-фундаментална. Ще видим и още един друг човек, дето същото разсъждение прави, обаче ови не мога да го добута до края. И докато е в това PTR, се занимава с топлинното лъчение. Причината за това ще стане ясна малко по-късно, като разказвам за PTR. Това е всъщност статията, която публикува 1993 година, първата от няколко много важни. Статията е една нова връзка между излъчването на черно тяло и втория закон на теорията за топлината. И виждаме тук, аз съм скриншотнал 4 най-съществени резултата. На практика от тия двата резултата следва това, което тук се представя, че стои Т. Имаме Т по ламда равно на константа. И тук е един друг резултат, който в крайна сметка на нас няма да ни трябва. Той в общи линии казва, че ако, понеже нали може да се представите, като се променя температурата, някак си кривата на топлинното излъчване се деформира непрекъснато до новата с новата температура. Съответно, всяка дължина вълната някак си, грубо казвам, се изобразява в друга, следват нали, именно е тази връзка. И сега, ако следите стойността на функцията в тия точки, тя зависи от температурата, като пропорционална на петата степен от температурата. Това значи, този резултат не е особено важен за нас в момента и генерално. Между другото, тази статия има една интересна история. Този резултат, ще видите, тук пише нещо си фон Хелмхолц. Това нали, нещо си пише там, означава, че Хелмхолц го представил там пред другите учени. Между другото, той много се дърпал да го направи, защото той самия смятал, че нали, топлинното лъчение не може да се третира термодинамично. Той бил убеден в този факт. Не може. И даже на същото събрание лорд Келвин се изрекал така сериозно, цитирам, Thermodynamics are going mad. Ми не е познал, но между другото по-късно Хелмхолц признава на Вин, че всъщност именно тази статия и следващата, за която ще говорим, са двете статии, които го убеждават в това, че термодинамиката, приложена към топлинното лъчение, е пътят, по който трябва да се движим. Така, и горе-долу така изглежда идеята, с която Вин извежда закона. Тук виждате нещо червено, става нещо синичко. Това е ефект на Доплер. Това човека наистина абсолютно е така, приел идеята именно за електродинамика плюс термодинамика и така нататък. И съответно, като става дума за вълни,
естествено ефекта на Доплер в някакъв момент се намеси, като има нещо, което се движи. Именно той разглежда стандартно топлинно лъчение, затворено в един съд, има едно бутало, което може да се движи. И сега той казва така, дайте сега да сложим тук радиация, някаква топлинна радиация с някаква температура, да вземем и бутало, то е идеално отразяващо, и почнем да го движим с скорост V, да сгъстяваме газа и скоростта V е много по-малко от скоростта на светлината. Което означава, че има множество такива отражения за някакъв интервал време, от който това се предвижва на някакво осезаемо разстояние. Той доказва с един сложен термодинамичен аргумент, който отново, нали, ако не беше вярно, ще да наруши втория принцип на термодинамиката, че всъщност един вид като тръгне, при това движение получената плътност на радиация, на лъчението винаги е равновесно. Тоест, че процесът е квазистатичен, квазиравновесен. Което е важно, защото без него няма да се направим сметката по-нататък. Сега тук съм навел някакви значения. Има TS, което е пак напрещо сечение на цилиндъра. Тук за някакво време делта Хикс се премества, т.е. за някакво време делта Т се премества буталото на ляво на разстояние делта Хикс V по делта Т. Делта Т съм го избрал 2 Хикс върху С, защото това е времето нужно на цялата радиация да се отрази веднъж в огледалото. Независимо на къде се движи. Отново ни приеме, че лъчението се движи наляво или надясно. Това вече е запазена марка. Между това аз тук следвам плът новин по статията му, въобще не си правя своя воля, т.е. говоря ви това, което пише в статията. Така, сега от тук нататък, каква е идеята? Прилагаме ефекта на Доплер и всъщност идеята е, че цялата светлина, която е била с една дължина на вълната, преминава в друга дължина на вълната. Паралелно с това нещо, обема на радиацията намалява, защото взема все по-малък, нали, все по-малко пространство, като се движи буталото, и на трето място буталото извършва работа върху радиацията. И сега тия три работи трябва да ги комбинираме в едно, и да видим какво ще ни даде. Така, това са съображенията. Първо от Доплер, нали, от ефекта на Доплер имаме, че новата дължина на вълната ще е старата по 1 плюс 2 пъти V върху C, което спрямо съображението от по-рано е 1 плюс делта Хикс върху Хикс. Демек, като диференцираме интервала, пак получаваме, нали, същата пропорционалност. Обема от V става V', намалява с S по делта Хикс. Плътността тук е означавам с R шапчица, защото тя, макар че е равновесна, вече може да не е с същата температура. Тоест аз тук просто изкуствено съм супресирал аз съм написал тук, супресирал съм един аргумент просто. И вместо него следим просто дали има бар или няма бар. Парциалното лъчисто налягане, т.е. налягането, което лъчението в определен интервал от дължината на вълната има върху стената, съответно ро ламда върху 3, ро ламда какво е, ро в ламда по д ламда. Това е плътността на енергията на светлината с тази дължина на вълната, разделена на 3. Нали, от формата по-рано, работата е ясно колко е и правим адиабатен процес, демек Т по делта S равна на 0 или делта U равна на делта А. И сега използваме тази работа. А що адиабатен? Защото системата е изолирана. Нали, няма всичко е изолирано. Така. Сега тук след едни диви сметки, които, честно казано, само набързо ще прекарам през тях, защото той винаги прави по някакъв безбожен начин, честно казано. Това не е начинът, който той го прави, това е малко моя модификация тук, за да стане по-четливо, защото той междувременно прави едни N отражения, т.е. докато се движи диференциално малко буталото, си представя, че светлината прави N много по-голямо от едно отражение назад-напред и все едно прави диференциалното уравнение, някакъв смисъл втори диференциал и то всичкото без да споменава диференциал въобще. Смисъл, че всичко е с някакви такива делти, някакви такива адхок съображения, просто е някакъв ад. Затова предлагам това малко определено това е по-чисто. Ако това изглежда да не е чисто, не отваряйте статията на ден. Просто... Не, там изглежда чисто, но разсъжденията са тотално неразбираеми. Значи, каква е идеята? Новия обем, като го умножим по спектралната плътност, новата спектрална плътност, в някаква нова дължина на вълната, и умножим по новия частотен интервал, който взема дължината на вълната, това е енергията на радиацията след целият процес, след смачкването, която заема обаче радиация, интервал на дължината на вълната между ламда прим и ламда прим плюс д ламда прим. А това е бил
този честотен интервал се е получил след като сме му приложили доплеров ефект на оригиналния интервал, който е ламда до ламда плюс d ламда. Нали. Сега, какви са тия 2/3 и 1/3? Ами това е една магическа 1/3, дето по-рано споменахме за нея. Тоест, не, това е другото лице на 1/6, дето споменахме от по-рано. На практика каква е идеята? Ами от една радиация, реално само 1/3 се движи по хоризонталата и ще изпитва доплерово отместване. Другите 2/3, дето се движат напреки, няма. Така че те остават същите. Ето, 2/3 от старите, плюс 1/3 от новата радиация, която се нали, доплерово изместила и отделно трябва да прибавим и работата при целият този процес. И сега започват едни сметки, нали, като заместите всички уния изрази, дето по-рано ги написах, получавате това на втория ред, виждате навсякъде се повтаря 1 плюс делта хикс на квадрат, съкращавате го. Сега аз тук гледам нещата, като супресирал съм аргумента, всичко е ламда прим, където не пише аргумент, приемайте, че пише ламда прим. Гледаме това нещо, тук като се разкрият скобите, тази 1/3 ро и тази 2/3 ро се комбинират, тази 1/3 влиза вътре и сега забележете, това ро прим е производната. Тоест тук съм развил по Тейлъра и това, направил съм го тук, развил съм скоби и сега пак Тейлър, ама на обратно един вид, ще го върнем в това положение. Нали, защото имаме ро минус нещо си по производната, ето и нещо е много малко, значи просто сме преместили малко назад в спектъра, получаваме това нещо и в крайна сметка се получава този израз. И сега той какво ни говори, че характерните точки на графиката, която имаме, ще се преместят след този целият процес. Съответно, ако е имало характерна точка на дължина вълната ламда, тя ще се е преместила на тази характерна точка, вече ще се намира в точка с дължина вълната ламда по 1 без делта хикс върху 3 хикс. Демек това преместване на характерните точки може да го характеризираме с d ламда. Получава се това, интегрираме уравнението и получаваме, че ламда върху ламда 0 е всъщност кубичен корен от отношението на началния и крайния обем. Това е важно съотношение, което имаме. Това беше сложната сметка на практика. Лесната сметка е да приложим, че все пак процесът е диабатен. Нали? Тоест ентропията е константа, V по T на трета равна константа. Оттам намираме отношението на началния и крайния обем T0 върху T на трета. Заместваме го във формата от по-рано и получаваме съотношението на Вин. Ламда по T равна ламда 0 T равна константа. Което означава, че всяка характерна точка от кривата, като вземете нейното ламда, предадената температура, умножите ги, получавате число, което е еднакво за всички температури, всички тела и така нататък. Тоест нещо супер универсално. И това всъщност е големия резултат, който позволява оттам нататък почти всички останали напред в областта. Това се случва 1993 година. 3 години по-късно човек е бил зает с някакви други работи. Всъщност не, първо една година по-късно. Имаме една такава статия, температура и ентропия на лъчението. Сега тук той представя едно малко по-просто извеждане, което е на радиация в кълбо. Обаче и кълбото се разширява или свива. Това звучи по-трудно, но се оказа драстично по-лесно. Стана 2-3 реда и въобще не заминаваме през тези лудници. Но аз все пак ви представих другото, за да видите, че първия път, като получите някакъв голям резултат, ако дай Боже получим някакъв голям резултат, вероятно ще е грозно, но въпросът е втория път, че може да стане хубаво. Нали? Но на никой не му идват гениалните идеи от раз. Това е въпрос. Обобщава всичко до момента и получава едно допълнително ограничение. Именно е това. Това как го получава, няма да го обясня. Така. 96-та година публикува тази специална статия за разпределението по енергия и спектъра на лъчението на черни тела. Добре, че на записки. Човека тук реално получава своя закон на Вин. Тогава вече не е бил известен така, но така, закон на Вин. Именно това е идеята ми. Той казва така, добре, значи представяме си, че все пак разгледаме идеален газ, примерно, частички, дето се движат, това ни е източника, частиците имат някакво разпределение по скорости и приемаме като простяващо предположение, че честотата на излъчената светлина зависи само от скоростта на излъчващата частица. Тоест ламда е функция на V, оттам V мога да разгледаме като функция на ламда. Нали? Човек, ако е математик, тук мога да крещи, защото просто нали, колко изисквания са смотолевили тук, но няма значение, това отново е физика. Така. И сега той казва така, плътността на лъчението в дадена дължина вълната и даден честотен интервал ще е пропорционална на броя частици, които излъчват с тази честота. Тоест, пак разпределението на Максвел. Оттам, като направим съответната сметка, в най-общия вид ще получим, че плътността на излъчването е някаква функция на дължината на вълната по една степен минус
друга функция на дължината на вълната върху температурата. И сега като наложим изискването, че ламда по те е константа и това определя характерните точки от спектъра, единствена възможност за f малко от ламда е да е c върху ламда. Оттам получаваме този израз. f от ламда е експонента минус c върху ламда t. И сега ако приложим изискването това да съвпада с закона на Стефан, който мога да пишем вече закон на Стефан Болцман, всъщност получаваме тази формула, която всъщност е формулата на Вин за лъчението. Това последното между другото е малко тънко. Начинът, по който той го прави, развива f в ред на Тейлър, смята приноса от всяко събираемо и показва, че единственият, който е пропорционален на t на четвърта е това, където включва ламда на 5. Така, следващия пич е Фридрих Пашен, който същата година в кулминация от 3 години усърден труд и много измервания изкарва някакви резултати за измерванията на това разпределение и те излизат, че съвпадат почти перфектно, всъщност перфектно по това време с закона на Вин. И всъщност той предлага един емпиричен закон, който го базира на множество разсъждения, които не са от теоретичен характер. Няма значение. Той предлага това приближение, а именно също като закон на Вин, просто там, където пише минус 5 степен, е някаква друга алфа степен. И той предлага стойност 5,5, такива били данните от експеримента. На Вин стойността е 5. Значи нещата вървят. Всичко е точно. Отделно, другото нещо много важно, в тази статия за първи път се виждат законите на Вин. Значи, основните резултати, дето по-рано ги споменах в статията на Вин, не ги бях скриншотнал. Пашен е първия, който ги комбинира на едно място и ги именува закони на Вин. Ето, първи, втори и трети закон на Вин. Ето, отгоре пише закони на Вин. Или не знам, може би нещо друго пише. Тоест, аз не мога да кажа. Уж такова нещо пише. Тук между другото отдолу ще видите името на Вебер споменато е на един друг, който също има негова си формула, но то просто неговата формула пък тотално неадекватна, т.е. там даже експонента няма, така че въобще не съм я вкарал в картинката. Естествено, базикам са тук, нали, хората не са знали каква е истината, той може да си мисли, че е направил голямо откритие, само си мисли обаче. Така, да си дойдем на думата и за тази странна организация. Сега, тази организация е много интересна, защото е такова едно, първото по рода си, поне за Германия, такова държавно формирование за правене на някакви изследвания. И до голяма степен благодарение на това нещо имаме много неща днес, понеже ако го нямаше това, нямаше да има закон на Планк, нямаше да има съответно, вероятно, или поне не по този начин открита квантова физика, ако нямаше това, нямаше да има компютъра и други работи. Този компютър в този си му вид, така че е много сериозна работа. То по тази логика, където се вика, ако ни бяхме запалили огън преди 10 000 години, пак нямаше да сме тук, сигурно. Нали, не трябва да се преекспонира значението на разни работи, но все пак така изглеждало. Ето стара снимка, даже отгоре пише същото име. В Шарлотенбург се случва цялата тази история. Основатели са Хелмхолц и Сименс. Сименс същия като с телефоните и с мерната единица Сименс. Човека е заделил частна собственост, за да се построи на нейна територия въпросния институт. А защо хората са искали да го построят? Ами защото след франко-немската война там от 1170 година германците са усетили, че им куца технологията и науката барабар с нея. Та решили, че е време малко да модернизират нещата. Отделно тогава вече се появила нуждата от някакви стандартизирани мерени единици, т.е. да се въведе някакъв стандарт във всичко. И съответно заради тия две основни причини една група учени от Германия искали да се създаде този институт, понеже смятали, че тия проблеми не могат да се решат и просто не са по възможности на коя да е индустриална лаборатория или индустриални лаборатории. В крайна сметка предложили да се основе това нещо. И ето тук през 1987 година немското управление одобрява първия бюджет. И първи президент става Хелмхолц. И това може би е, нали, за Вин, това е много готино, защото Вин е бил част от института в интервал, когато Хелмхолц е бил президент, а Хелмхолц е давал
такива големи свободи на всички учени, които са работили там, в общини да правят каквото си искат. Пълна творческа свобода и благодарение на това, той самия Вин казва, благодарение на тази творческа свобода аз ме право да занимавам с каквото си искам. Съответно, благодарение на това, грубо казвам, постигнах тия резултати. Така, Хелмхолц умира там 96-та и всъщност точно тогава и Вин напуска Хелмхолц умира 94-та, Вин напуска 2 години по-късно института и отива в Ахен там да си преследва професорските мечти. Така, научната дейност в тая област, тук накратко съм обобщил това, което нас ни вълнува. Новите методи за измерване на ниски и високи температури, ето го Вин, тук се подава в картинката като експериментатор този път, не като теоретик. Подобрение болометъра на Лангли с разни тънки схеми. Вин и Лумер предлагат ново нещо, което да моделира абсолютно черно тяло. След малко ще видим как изглежда една такава постановка, защото тогава са ползвали някакви неща, и са ги почернили с някакви сажи и такива работи. А в този момент вече Вин и Лумер предлагат просто празна кухина, която отвътре е почернена с малка дупка. Това е съвременният модел, да се каже, на черно тяло, което се ползва. Този Рубенс, Хайнрих Рубенс, много важен човек, отново въвежда измерването с мощна термодвойка, нещо, което вече са го махнали към този момент. И галванометър, между другото, тук, ето, ако някой от вас се е чудил за какво правим измервания с, там по практикума, по електромагнетизъм с там балансиран Нюстонов мост, защото хората са го ползвали непрекъснато тогава. Именно този галванометър е бил свързан с много прецизно балансиран Нюстонов мост. Най-малка промяна в съпротивлението на термодвойката или там съответно някакво напрежение в термодвойката води до преместване на галванометъра. Галванометърът е бил магнитно изолиран по някакъв начин и е можел да мери някакви безбожно малки промени в температурите от порядъка на милион от градуса, което за преди 130 години е впечатляващо. Рубенс и Николс после измислят нов метод за измерване, като идеята е, че намерили са там, къде каменната сол вече много силно поглъща ултравиолета, това инфрачервените лъчи. И ефектът е, че където имате силно поглъщане, имате всъщност силно отражение. И благодарение на този метод успява да селектира определена дължина на вълната по-ефективно, отколкото с някаква рефракция. И успяват да измерят много малки интензитети от порядъка на 51 микрометра дължина на вълната, което пак за времето си е супер впечатляващо. Така, по-нататък идва тънкия момент. Рубенс, Курълбаум, Лумер, Прингсхайм, всичките се събират там, авенджерите се събират на едно място и правят измервания. Между другото, историята, що са събрали, Вин си тръгнал и понеже Вин и Лумер и Курълбаум били приятелчета, Вин си тръгнал и тия два са намерили нови приятели и започнали да работят по същия въпрос. В крайна сметка намерили разминаване на закона на Винс при ниските честоти или големи дължини на вълните и то осезаемо разминаване. Значи ето това е картинката на какво е представлява постановката. Значи видяхме на Лангли постановката, някакъв разпънат пергел 2 метра горе-долу, а това е нещо съвсем друго. Тук виждате доста сериозна постановка, премахнати са много такива потенциални източници на грешка и така нататък и въобще е сериозна работа. Това е Лумер и Курълбаум. Ето това са измерванията им от същата статия извадени. И ето тук виждате при ниски дължини на вълните перфектно. Формулата на Вин с експериментални точки идеално съвпада и тия са някакви точки на поглъщане, те затова не са осветени и не са релевантни. Обаче виждате тук как лека по лека нещата почват да се разминават. Има пунктираната експерименталните криви, а пък плътното е теорията и виждате как нещата почват да куцат при високи дължини на вълната, демек ниски честоти. Горе-долу по това време добре, така, закон на Планк. Да, явно в друг момент беше това. Така, около 1998 човека, както по-рано казахме, всичките от този сорт са вълнували втория закон на термодинамиката, но той е учил един път една идея по-далеч. Той въобще не харесва Болцмановата статистическа механика, защото тя се базирала на някакви вероятностни работи. Демек има някакъв шанс все пак ентропията да не расте винаги, може и да намалява. И на Планк той въобще грам не му харесало.
искал някаква друга схема, някак другяче да се докажат нещата. И чудил се човека как да го докаже, измислил, че ще пробва да подходи да намери електромагнитен процес, който е необратим. Което в днешно време звучи смешно, защото всички знаем, че вземете уравненията на Максуел, слагате един минус пред Т, всичко е окей. Нали? Тоест всичко е обратимо. Той обаче все пак решил, че ще търси необратим електродинамичен процес някакъв и по този начин да докаже един вид втория принцип на термодинамиката от електромагнитни съображения. Което виждате просто контраста между това, което искал да направи и това, което е получил накрая. Тоест, той искал да покаже това, не стига, че се е провалил колосално зле, ами също отгоре взел, че изкарал на един от най-важните закони в физиката за това време. Не знам, това са някакви такива щастливи грешки, както се казва. Сега, в следващите 3 години, т.е. 1997 до 1999 публикува 5 статии с едно и също заглавие, час 1, час 2, час 3, час 4, час 5, малко като на Шрьодингер 4 статии, същата история. Като в първите 3 има един план, след това Болцман му казва не си прав и той казва добре, съгласен съм и започна от друга схема. Останалите 2 статии по друг начин заходил, друго нещо направил. Сега ще кажа горе-долу какво е направил. Значи, всичко се основава по това време, между другото вече опита на Херц с резонатора на Херц е бил широко известен и хората вече са знаели, че съществува такова нещо като вълни на Херц им викали. Нали, те са били, имало е такова широко разпространено усещане, че това всичкото са едни и същи неща, светлина, топлинно лъчение, вълни на Херц, всичко това са електромагнитни вълни, но някак си хората още не са били готови да го приемат това. Херц, т.е. Планк взима тази идея, разглежда резонатор, което в днешно време му викаме в контекста на тази теория, резонатор на Планк-Херц. Представя си една кухина, изолирана, вътре в нея топлинно лъчение, което е електромагнитно по природа и с него е куплиран един херцов или Планк-Херцов осцилатор. Идеята е, че някакси там в взаимодействието между тия двете се появява някаква необратимост, твърди Планк. И той иска да докаже по този начин втория принцип на термодинамиката. Това е бил плана му горе-долу. Ето тук пише, както виждате, first и reversibility аргумент. Първи, защото има и втори. Така, ето има решение на електромагнитния проблем. Ето той иска да покаже, че няма съществуване на обратимост, няма повторяемост, защото там е една теорема от класическата механика, че ако имате Хамилтониева еволюция, рано или късно фазовата траектория минава произволно близко до началното състояние. Той иска да покаже, че такова нещо не може да стане и че това води по някакъв начин до стационарност. По-ще ли Болцман, което е направил, разбил го почти на всяка точка. Тук където виждате стрелка, горе-долу Болцман казва това не е вярно, това не е вярно, това не е вярно. Нали? И той се отказал човек. Какво да прави? Тук има нещо в бележките си, дето е важно да ви кажа. Така, това са последните 2 статии, другия му план какъв е. Той тук въвежда една допълнителна, т.е. цялото му желание е да изведе втория принцип на термодинамиката, а не да прехвърля неговата тежест на ново място. Тоест, той иска да го изведе от всичко, което има до момента, без да прави каквито и да било допълнителни предположения. В 4-та и 5-та част от тази статия направил допълнително предположение, получили му са нещата, но в крайна сметка с допълнително предположение и той не бил доволен. Но въпросът е, че това допълнително предположение се нарича предположение за естествена радиация и в общи линии е един много такъв, как да кажа, скрит механизъм за осредняване в това, което прави, той взима Болцмановите идеи, гледа там Болцман как е извел своята хаш теорема и там има един момент с едни осреднявания и той казва, добре, аз ще направя същото, но няма да го наричам това, друго нещо ще го нарека. И го нарека принципа за естествена радиация. В общи една схема, идеята е, че електромагнитното лъчение там в околията около планцовия осцилатор е абсолютно хаотична, по-точно фазата е абсолютно хаотична и той прави едни осреднявания по фазата и благодарение на това осредняване всичко се получава. Но няма как без осредняването. Не става. И именно неговата идея е да намери някаква връзка между интензитета и енергията на осцилатора. Тия кинетик техник са това, което горе-долу изкоментирах, да получи някаква функция на ентропията, която между другото я прави абсолютно адхок, в смисъл той не въвежда по някакъв смислен начин, поне не е първия път.
абсолютно въвежда някаква такава измислена ентропийна функция и на нея показва, че тя е монотонно растяща при стандартна еволюция и на всичко отгоре има и насищане някъде, да се стига равновесно състояние. Така, както казвам, сега да видим основните резултати от тази пенталогия, дето е направил. Това е първи много важен резултат, който ще изиграе роля след съвсем малко, че енергията на лъчението, плътността на енергията на лъчението е някакъв константен член, честотата на квадрат по енергията на планковия осцилатор, на осцилатора на Планк-Херц. Другото е, че това е ентропията на осцилатора на Планк-Херц. И другото нещо много важно, човека някак си успял да съобрази, т.е. това си го има в математиката там развита, но въпросът е, че забелязал, че много важна роля играе втората производна на ентропията по вътрешната енергия, за това ентропията винаги да расте. Просто изискване се получава такова и съответно тя трябва да бъде отрицателна. И всъщност за тази ентропия получаваме този израз за тази производна. Както виждате, просто, защото аз съм написал следната величина играе важна роля, тази величина, която в случая е равна на това. Смисъл, малко такъв измислен запис. Така, в общи линии това са, значи първото е много важно, защото ни върши работа. Второто ще видим след малко и третото е изключително важно от централно положение се съдържа. Сега, после Рейли, 1900 година, сега си дойдем на думата с неговия закон на Рейли, човека седнал и забелязал нещо много неприятно, което никой друг някакси преди това не забелязал. Закона на Вин, ето го как изглежда в честотен вид, т.е. с честотата, тук има някакви две константи, ню на трета и ню е честота между другото. Той е забелязал, че ако пуснем температурата да клони към безкрайност, енергията заключена в даден честотен интервал клони към фиксирана стойност. Което просто звучи абсурдно. В смисъл, ви вдигате температурата много и в един момент някак си видиш ли енергията стига фиксирана стойност. Много абсурдна работа. Тоест, от класическа гледна точка това просто е несериозно, защото по-висока енергия, значи, т.е. по-висока температура води до по-висока енергия, грубо казано. Тоест нещо така, не му харесало. Всъщност той пише, цитирам, че формулата на Вин можело да се приеме с много unplausible, казва той. Сега не мога да сетя точно как да го обясня. Прилага се такъв стандартен статистически аргумент, който казва в общи линии, ако разгледате стоящи електромагнитни вълни затворени в някакъв паралелепипед, нали всички сме го виждали този аргумент, че броя, т.е. не знам дали сме виждали, но така не сега ще го напиша, получава се ето тая връзка, т.е. броя моди излиза пропорционален на ню квадрат, а пък те по теоремата за равно разпределение на енергията по степен на свобода, съответно е пропорционална на енергията на едната степен на свобода. Всяка мода е степен на свобода, оттам получаваме, нали, че плътността е пропорционална на ню квадрат по температурата. Т.е. плътността е пропорционална на температурата. Това е при при ниски честоти и високи температури. Това при приближение. Така, сега тук да ви напомня само за новите измервания. Рубенс Королбаум, Лумер, Прингсхайм правят точни измервания при много дълги вълни и високи температури. Забелязва, че има отклонение и отклонението е било съгласувано с това, че плътността вече се скалира пропорционално с температурата. Това нещо, той го казва Рубенс, отива на гости на Планк да пият по едно кафе на 7 октомври или 6 октомври, кога беше, 1900 година, ако се не бъркам. Отива и му казва за тази работа и Планк, нали, човека няма търпение, Рубенс да се тръгне там, жените да се наприказват от такова, Рубенс да се тръгне да седне да смята. Човека цяла нощ смятал и получил така известната в днешно време формула. И сега идва момента, в който ще я изведем. Значи забелязваме, че при големи честоти плътността е пропорционална на температурата. Сега ние това ще го използваме след малко. Другото нещо, което знаем от по-рано, сега ще върнем слайда даже, не защото аз не го помня, вие да видите. Така, плътността е 8π ню на втора върху c на трета. Между другото дребно ли пиша? Окей. Така, по вътрешната енергия на осцилатора. И да отбележим просто, че нас ни вълнува е тая величина.
която между другото, нали, основно термодинамично съотношение, това е също и, нали, ето това. Добре, сега. Първо, нека видим как е тази ентропия на осцилатора на Планк-Херц възпроизвежда всъщност закона на Вин. Как ще го получим това нещо? Просто имаме израз за ентропията като функция на вътрешната енергия. И сега какво трябва да направим? Просто да намерим температурата и фактически изразена чрез вътрешната енергия и да решим обратно за вътрешната енергия. Тоест, едно върху температурата ще бъде ds du. Трябва да сметнем тази производна сега. Сега е първи курс. Едно върху А-ню и сега производната на първото по второто плюс производната на второто по първото. Значи, производната на първото е единица, производната на второто логаритъм върху b по ню. Къде? Плюс първото по производната на второто. Производната на второто е логаритъм, така че имаме едно върху u. Се бъркам. Да. Добре. Падат тези работи, става единица. Нали? И това е вътрешната, това е едно върху t. Сега тук обаче един минус не ми хареса. Добре, може по изключение да трябва да махнем един минус след малко. Така. И сега трябва да решим за вътрешната енергия. Така. Значи имаме логаритъм от u върху b пъти ню. Равно на... Добре, днеска ми изгорял тотално. Значи минус а ню върху t минус 1. Това ли за? Да. Така. И сега какво остана? Да вдигнем на степен това нещо и получаваме u равно на b пъти ню. Сега тук това, виждате, тук има едно минус 1. Като го вдигна ще стане на степен минус първа, демек едно върху е. И аз ще го абсорбирам в бето, защото то не е релевантно. Тоест, ако искаме, даже тук може да сложим едно е, така съвсем небрежно, така че да не се притесняваме, то ще се съкрати. Така и всъщност става b пъти ню експонента от минус а ню върху t. Това е u. А сега за да получим ρ, трябва да умножим по 8π ню върху c на трета и получаваме ρ е 8π b ню на трета върху c на трета е на степен минус а ню върху t. И сега ако се върнем на... Всъщност, какво се връщаме? Да, трябва да се върнем. Дали беше? Да, ето го. С точно за това, че съм разменил буквите, същото. Нали? Тоест... това е нашето... виждате, че е същия вид. Ню на трета по някаква експонента, там всичко е от същия сорт. Добре, значи виждаме, че... тук прескочим малко важни работи. Сега, това е начинът, по който получаваме Вин. Нали? Това е закона на Вин. Сега, дайте да видим какво означава това, че ρ е пропорционално на t. Тоест да го преведем в езика на тази производна. На тази производна. Значи това, че ρ е пропорционално на t, означава, че u е пропорционално на t. Нали така? Значи u е пропорционално на t. Щом u е пропорционално на t, тогава дайте да го сложим някакво число по t, примерно c по t. Така, сега ние знаем на практика, виждаме тук едно върху t, ние можем веднага да го изразим чрез u и да му сметнем производната. Значи от тук следва едно върху t е u върху c, c върху u, c върху u. Заместваме го в тази формула и сега тук, като ми пречи, го изтрия, точки, така. Да става тази въпрос на втора производна, дето е важна, нали, производната на това, което е минус c върху u квадрат. Виждаме пак е отрицателна, което е хубаво. Добре, сега, значи в единия случай получихме, че въпросната производна
Аз съм написах някъде. Да, производната в него случай е минус b върху a пъти u. Значи това е при ню малки и те големи. Така, а пък d квадрат s du квадрат е минус b върху a пъти u при ню големи и те някакви. Така. И сега въпросът Планк гледа го това, гледа го и сказал, как да го комбинирам? Тоест искам да намеря някакъв израз, който има тия асимптотики. Сега, какво значи ню да са малки и ню да са големи? Между някаква идея има. Просто питам. Как бихме могли да го комбинираме? В смисъл, сега Планк го измисля за една вечер, нали, no pressure. Добре, ако някой няма да се престраши, аз ще ви кажа. Ключово е, всъщност не да разгледаме това, а едно върху него. Тоест той е казал, добре, значи може да разгледаме едно върху този израз. И едно върху този израз тук ще е квадратичен, а тук ще е линеен. И цялата идея е, че в единия случай, когато енергията е много голяма, а именно защото при големи температури енергията ще е голяма, U квадрат ще е голямо и то ще доминира. Нали? Ще доминира U. И затова идеята е, че той ги комбинира по такъв начин. D квадрат е с du квадрат. Той просто го казал равно на минус. И сега тук една сурия константи просто ще преименувам. B върху U A плюс U. Те се комбинират всичките константи, дето евентуално могат да имат релеванс. Получават се две константи, аз ги означавам с B и A. И каква е идеята? Ами наистина, когато U е много голямо, ще доминира квадратичния член и ще получим това. Когато U е малко, т.е. имаме ниски температури или там големи нюта, когато U е малко, това е линейно по характер и ще стане точен всъщност. Така, и сега на това нещо, както направихме преди малко ето тук, трябва да се върнем назад и да намерим му като функция на t. Така, дай да го направим. Значи това казахме, че е... Всъщност ние намерихме израз за ентропия. Да, т.е. може да решим за ентропията направо ситуацията. Т.е. трябва да интегрираме два пъти. Както виждате, аз тук пиша част на производна, но то няма други параметри, така че просто интегрираме. Значи ds, du интегрираме веднъж, това е едно върху t. Така, и сега тук весели интеграли. Минус b интеграл du u a плюс u. Я сега видим, мога да се интегрирам. Трябва да изтрим дъската. Тъмън няма да знае дали съм го въркал. Да, звучи резонно. Да. Добре. Сега тук схемата е, че мога да го представим, нали, по някакъв по-удобен начин. Минус b. Значи едното ще е едно върху u, минус едно върху a плюс u върху a. Така, и сега това мога да го интегрираме, става, нали, едно върху t минус b върху a. И сега интеграла на едно върху е логаритъм u. Някакви константи, ще ги уточним какви са. Логаритъм u. Добре, нещо няма излезе сега обаче. Минус логаритъм а плюс u. Губим се една честота, загубих някъде. Дай го сметнем, пък ще ви. Така. Добре. И сега това е минус b върху a, логаритъм от частното u върху a плюс u. Съответно u върху a плюс u е на степен минус
А върху БТ. Така. И сега трябва да решим за У. Става У по 1 минус тая експонента е равно на А и от тук получаваме за А. А не за А, ми за У. Получаваме А върху 1 минус експонента минус А върху БТ. И сега заместваме обратно в израза за ро, този израз, и получаваме финалният ТСК резултат, който пише. Айде тук. Ро става равно на 8π ню 8π А ню на втора върху С на трета 1 върху 1 минус С на... Чай сега, 1 минус или... Да, 1 минус изглежда, че е. Чакай, че тук нещо стана грозно. Не е добре те. Къде? Що? Да, правилно. Да, благодаря. Значи тук има една експонента, минус А върху БТ, нали? Да, добре, и сега като разширим и ще стане точно това, което трябва, и гледай всяко върху. Една степен А върху Б пъти Т минус 1. Те по-добре вече. Добре. И сега трябва да се доточним колко е и А и колко е Б. Как може да се доточним? Ами, например, като разгледаме някакви гранични случаи. Тоест, при високи температури ще искаме да възстановим закон на Вин, при ниски ще искаме да възстановим всъщност при високи температури, да, точно така, закон на Вин, а пък в другия случай закон на Рейли от по-рано. Другия вариант да вземем от законите на Вин, то дето е ламда по тече е константа, това се произвежда до Т върху честотата е константа и съответно тук трябва тогава А трябва да е пропорционална честотата тогава получаваме на практика и всъщност така ще излезе и финалния закон, който е именно този. Сега, как пресмята константите след това човека? Би един интеграл на полученото ро и получава закона Стефан Болцман. Там ще излезе една константа и от тази константа той определя съответно единствената неизвестна константа в това уравнение, а именно въпросното хаш, което някъде прочетах, че идва от немската дума за auxiliary търм или нещо такова. Тоест нещо там временно или не знам как се води. Но както и да е, човека не е искал това да остава. Въпросът е, че си останал в крайна сметка и така се получава тази формула. И както виждате, няма нищо общо с никакви хипотези за квантуване и прочее. Човека просто е научкал и получил. Това се случва през нощта на 7 октомври. На 8 октомври отишъл, занесъл и нещо на Рубенс, казал моята формула. И тъкмо на време Рубенс да вкара в статията, която излиза 2 месеца по-късно. Да стигнем до там. В която това е тук разни данни, долу виждате градуси, между другото виждате минус 188 градуса. Тоест правили са измервания и при отрицателни температури за тия работи, което как го правят нямам представа. По вертикалата милиметри това е отклонението на галванометъра и тук те сравняват на практика всичките закони. Ето виждате съответните закони. Тук има формула на Вин, тази формула на Тисен, тя е опит да се коригират едни работи, но тя е, нали, не се получава много добре. Другата е на Уорд Рейли, която явно на Рубенс е била известна, на Планк не.
Може ли, знае ли човек, може и Планк да излъгал, че не е знал за нея, не е ясно. Мисля, за тези работи съдим от автобиографията на Планк, което е така. И последният израз е изчислената спрямо Планк формула. Виждаме, че плътната линия перфектно пасва на експерименталните данни. Просто по-добре от и няма къде. Тя минава през тях на практика. Сега имало някакви малки отклонения и 19 години не са знаели за какво са такива малки отклонения. Аз в ден днешен не знам за какво са тия малки отклонения. Да, това е всъщност тази зависимост. И сега последното, което остава по принцип да се направи, но вече много време такова, така че няма да го коментираме. Всъщност това, че вече като имаме израза за лъчението и така нататък, може да продължим да интегрираме още веднъж и да намерим всъщност как зависи ентропията от вътрешната енергия и честотата. И това, което ще получим, е един израз, който е изключително много прилича на това, което Болцман е получил, когато извеждал ентропия на идеален газ. Там е една разлика от логаритми. Защото Болцман как е извеждал ентропията на идеален газ, той предположил именно дискретност в енергиите. И всъщност той там пресмята в въпросната формула и в знаменателя на израза му се появява именно една малка някаква величина такава. Всъщност това, което е H, играе роля на практика в логаритмите. И всъщност тук, като сметнем ентропията, се получава именно същото нещо. И тогава Планк вече отказал се от своите мечти, че статистическата физика няма резон в нея и така нататък, се принудил и направил анализ и интерпретация на получени резултати именно чрез нея и показва как може да се получи тази формула от по-фундаментални съображения, не просто от научване, като си представим всъщност, че формално енергията се квантува, но този път, за разлика от Болцман, не пускаме да клони към 0, това дето остава, а остава някаква константа H, която макар и малка, не е 0. И между те са получили с точност, мисля, че с тогавашните измервания нещо от сорта на 7%, което е доста добра точност за времето си. И в общи линии по-нататък вече той самия Планк някакси в това, което е получил, не му се вярва. Както виждате, той човек е бил фен на непрекъснатите неща, не е харесвал такива някакви измишлотини от сорта, нали, някакви дискретни там атомизми, работи, не е бил фен. И много време му е трябвало, всъщност той, нали, грубо казано, мълчи в продължение на няколко години, т.е. той не пише статии по темата, пише статии по други теми, но не и по тая тема. И чак няколко години по-късно излиза статия, в която така по-явно го коментира. Но всъщност първия, който наистина взима в пряк буквален смисъл на сериозно тази концепция, че енергията е H по честотата, е всъщност Айнщайн. И всъщност отново на него, макар че не е той откривател на тази зависимост, той е човека, който дава нейната интерпретация и я използва в смисъл, който разбираме днес, за да обясни фотоелектричния ефект. Естествено, критиците още не са млъкнали тогава, нали, продължава да има сблъсъци и всъщност вече последния, как се казва, пирон в ковчега идва с Комптън и експеримента на Комптън и опита на Комптън, който, нали, показва всъщност, че вече няма друг начин за обяснение, само това е. Енергията е H по ни и друго няма. И оттам нататък тръгва квантовата революция. Това епсилон равна H по ни става известно като квантовата хипотеза на Планк или хипотезата на Планк, или хипотезата на Планк-Айнщайн, ако щете, и така нататък. И в общи линии това е продължението. И една последна обща дума за ултравиолетовата катастрофа. Защо в крайна сметка се появява? Защото това извеждане, което правим тук, включително и това извеждане, което Планк накрая прави от съображения за стат физика, също се оказва някакъв смисъл невалидно, защото той го прави някакси половинчато. Хем приема, че енергията е непрекъсната, хем в същото време някакси приема, че тя се и квантува. Защото той приема планк-херцовите осцилатори, взаимодействието им с електронното поле го приема за класическо. А в същото време използва него с някаква измишлотина да покаже, нали, да покаже формулата си, което просто е, нали, абсурдно и всъщност този проблем по-късно се решава, именно Джинс и по-късно Лорен съвсем коректно извеждат от съображения за стат физика и статистика директно самия фотонен газ, извеждат формулата. Както днес се преподава, например, по оптика, аз си спомням миналата година, сме учили точно по този начин с извеждането от статистически съображения.
Защо го разказах сега цялата тази история всъщност? Да кажа каква е мотивацията за тази работа. И мотивацията е, че според мен е много деструктивно да се лъже за историята на науката по този начин, както са налъгали нас. Поради простата причина, че създава някакво усещане, че големите открития се правят от едва ли не богопомазани хора, дето просто им е седнали с един ден, ето пил с жената на Рубен Стели, тя и неговата жена е била там, ама пили 5-6 кафета там, тръгнали си, той човек още същата нощ направил голямото откритие. Ама, истината е, че в това нещо стоят години и години труд, мислене, мъки. Той самия казва, този период от 97-99 година в автобиографията се казва, че това е бил най-адския период от живота му. Това непрекъснато лутане, чуене как да го направиш така. Той примерно не е харесвал закона на Вин, неговото извеждане, ама неговата теория го получила. И той, както не го харесва, изведнъж казал, или двете са верни, или двете са грешни. В смисъл, или аз съм прав и Вин е прав, или нищо не е право. И така, и в общи линии е хубаво да няма такава квази история в науката, защото трябва хората да знаят наистина колко много труд се влага и всъщност, че резултатите не се получават веднага, верните резултати не се получават веднага. Както видяхте, минахме през много грешни хипотези от луди по-луди, нали? Но в крайна сметка тия неща са трябвали да минат, за да може да се формира правилната, така се каже, научна атмосфера в областта на даден проблем, за да може някой да се сети да намери решението по правилния начин. Но това става с проба и грешка. И според мен тази кратка история от сорта ултравиолетова катастрофа, Планк седно измислил хипотезата, решил задачата, не е окей. Най-малкото първо, че стимулира такива грешни чувства у хората, които искат да стават изследователи, и второ, че просто си е лъжа. В смисъл, той самия не е вярвал в това, което е получил, пък те го изкараха, че той това искал да изкара. Той искал да докаже втория закон на термодинамиката, накрая получил закон за топлинното излъчване. Каквото ти даде Господ, това взимаш. Какво беше там, катидат лимони, напред си лимонада. И така. Това беше от мен, ето го и последния черен слайд. Ужас. Не. В смисъл, втория принцип на термодинамиката, Болцман го изкарал, той просто не харесвал идеята, че той е пробабилистичен по природа, защото Болцман като го изкарва, той го показва, че с астрономически малка вероятност този закон ще се наруши евентуално някога си в някаква ситуация, но все пак не е изключено да се наруши, което на Планк Хептен не му харесва, защото той смятал на практика, че втория закон на термодинамиката, въобще термодинамиката се явяват някакви супер фундаментални закони, по-фундаментални от всичко друго в някакъв смисъл. Говорихме за Вин, че си е мислил, че едва ли не втория закон на термодинамиката е това, което диктува как тече енергията. Тоест, те си представят, че това е нещо супер фундаментално. То е фундаментално, не до там. Да. То е някакъв математически трик. Такъв смисъл, извеждането там на ентропията на Сакър Тетролд, не знам на български как му викат, там се предполага един вид в фазовото пространство, че е разделено на някакви малки купченца с някакъв обем, или там просто, че всяка частица взема някакъв малък обем. То обем е именно H, на трета обаче, защото сме в тримерно пространство, за всяка частица. Смята се тази работа и един вид се свежда въпроса от ентропията, като мярка за това по колко различен начин могат да се наредят частиците в фазовото пространство. И смяташ, получаваш именно нещо от сорта на комбинация от n елемента, ставени факториели, взимаш логаритъма по известната формула на Болцман. Когато между другото аз това не можах да го напиша, но всъщност Планк е първият, който пише формулата във вида, в който е чука на гроба на Болцман. Не Болцман, но нищо де. В крайна сметка то не е точно квантуване в прекия смисъл, но то в началото е било някакъв математически трик, както и Планк сам по себе си накрая го е направил и получил някакво уравнение там в общи линии. Но не е в класическия смисъл на квантуване.